Един от компонентите на сделката между двете правителства по покупката на F-16 Блок 70 е обучението на пилотите и от компанията производител следят отблизо този процес. Вашите български пилоти вече са в Съединените щати на обучение и се справят много добре. Те са впечатлили както своите инструктори, така и останалите курсисти, които се обучават с тях. Процесът върви много добре. Българските пилоти се готвят зад океана според всички изисквания, по които се подготвят американските пилоти. Програмите са гъвкави, съобразени с опита и налета на всеки един. Сигурен съм, че България избрала едни от най-добрите млади пилоти, които да извървят пътя. И не само това. Когато тези летци се върнат, те не просто ще летят с F-16, но ще станат инструктори на останалите български пилоти. Така че мисля, че изборът ви е много добър за първата партида пилоти. Макдоналд разказа още, че преди седмица е посетил производствената линия в Гринвилд, Южна Каролина, където вече се виждат сглобени части от бъдещите български самолети. Той призна още, че годината е предизвикателство и за тяхната компания, която е трябвало да въведе всички мерки и протоколи за безопасно производство заради COVID-19.